Sí, o si no, por allá, tomar otra cosa. Es que eso es de nuevo. Спокойно, тело, спокойно, не дай горш. Aproveite! Nisto, nisto! Може би го подлъга там. Не, не. Там един тренираш или загряваш. Как беше, и той Илян. Давай, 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 давай
Петьо. Дай, дай! Браво! Времена! Браво, Гоше! Браво! Нещо, нещо. Малко по-мекичко ще изостане много в пасто. Опитай се на крак да му я дадеш. Един да би! Браво! Ай дай хлопа! Браво! Нещо, нещо! Дори са! Той се взима. Ей, то си... Дай, дай, дай! Ето я! Профи! Ванката, браво! Ето! Ай, давай! Ей, давай, давай, бежи, стига си са! Дари ме! Ето я, ето! Ах, там не! Ай ми те! Ванка, ай, Ванка, прибори се! Проламите! Браво! Ето и бе! Ето я! Ари, ари гоше. Гошо ма я би с глава. А пък кой я спря, не знам. Браво! Браво!
под Станерал. Бре! Браво, ше! Айде, учета! Айде, Верея! Браво, ше! Браво, браво, айде! Дай, дай, дай! Зея, павче! Опа! Браво, спокойно! Кава, ти ги, кава! Браво! Дай кава! Браво, ево, куче! Нещо, нещо, браво! Ами няма, Денис, контузен... Бе, трима, четирима ги няма. Бе, още няма. Денис, Неди... Неди, а, Неди той... Антон. Антон наказан червен картон. Да, трябваше да изведем тук по серия. Тони. Айде, първа, кой? Айми ти! Браво! Айде, Аванка, стъпиде! Къде се знава има, бе? Айде! Спокойно се. Браво, е. Браво, ари! Слутай! Дай ти, браво! Их, напреди. Стига, стига, не се репи. А се не, не им връщай топката ми, се връщай ти. Браво, пе. Дай, дай тяло, дай. Браво. Браво. О, о! Айде, айде. Дай му. Дай му направо картон и да се спира. Сега не отзад на съдията? Другия път трябва да го ритни ли? Съдията отзад по сега, бе, ей! Стига, стига. Се направо нарисува картон. Беше говорит на какво правим. Ай, кола! Айде би! Димит.
Давай, Рябка. Нещо, нещо, Диме, нещо. Спокойно, спокойно. Заткни се. Ето тя. Браво. Айде, Павче, ти си. Павче. Нищо, нищо. По земя, по земя да е, Ванка. Ай, Павче, стъпи. Дай, дай. Айде, ето я. А? Е, по-сериозно. Айде, ето я. Павче, удар! Пробвам. Ай, Павле. Браво, чета. Нищо, нищо. Дай, дай, дай. Дай. Стоемо, стоемо. Ето я. Браво, Гоше. Асин. Добре, Брохът. Браво, че тук е тази топка, как мина през всичките. В единия са бутни, в другия.
Hikmet. Ali! Hey, Vanka. Vanka, не стреце с тяло. Има такова предимство с това раз. Остави му, кого го питаш? Знаеш, че... Браво! Пас! Браво! Ай, дай, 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 Тео! Браво, Тео! Браво, Тео! Ай, хубаво, центрирай! Браво! Нищо, нищо! По земя един хубав пас. Да, да, само да извадим. Нищо, браво, Тео, браво! Другия път ще стане. Внимай зад гърба ти. Ей! Ангеле, аре бе, вратата ти е прасна бе, карай бе! Ангеле, искай бе! Чакай, чакай, Росене! Чакай се подредим! Ангеле, сложи вътре с час, пишко ти е прасна. Браво, браво, браво! Браво, браво, браво! Браво, браво, браво! Браво, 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 браво! Тео, не тъй човек, пойми сега напред. Нищо, нищо. Как ще я връщаш на заря? Ай, Тео, твое, спокойно. Браво, браво! Нищо, нищо, дишай, дишай. Браво!
Bravo! Nikola, zbliži se, Niko! Zbliži se nam! Zbliži se! Dobri, je. Ari, Ari Kala! Daj, daj! Daj! Браво, момчета, е това. Ето така. Аритил. Браво, Мите. Ето. Спокойно се. Браво. Ето така. Браво. Боже, чувствуй. Тео, тео. Павка, ти... Браво, Павче! Браво! Опа. Браво, спокойно! Айде! Се иска доктора да го пръсти малко. Центрай вътре. Браво, добре. Ари Ванка. Ари Ванка! Ари, стига къв, това е тази крачка на Заря. Тео, Тео, взе. Браво, Тео. Ари, Ари Кала. Их. Оле, браво е. Кала, ти ще пипа. Браво, Ванка, ей това е! Ай. Браво, Тео. Пас. Браво. Браво, момче. Ей, това е.
Играй, играй, играй. Аря сын, би. Эй. Завортил самого. Да, да. Ай, Кава! Браво, Кава! Давай, муж завести. Дяня. Браво. Браво, Мите. Браво. Браво, Гоша. Дай, дай. Павче. Зі Іванка. Дай, дай. Браво, Тіо. Тихо. Samo idem, Teo. Bravo, Pip. Spokojeno, stojamo, stojamo. Kraj. Spokojeno ima se Ilija, naša, vaša. Засада, засада. Браво, сине! Жука, трча! Ништо, ништо! Дай, дай! Браво, и твоя. Слагай главата, няма страшно. Вече са достатъчно твърди. Браво, екала. Ти пак, ти, ти, ти.
Ajde, Balkana ti snimao. Bravo, opa. Pokojimo ti ovo. Daj putaj. Bravo je. Ništa, ništa. Jedin samo. Ti še, ako nemaš na koje da jedeš u steja da izlezne naša biš. Ajde mi te. Jedin. Stojimo. Ajde, ide. Bueno, ajde. Pazi. Bravo. Stoj, stoj, čisto. Bravo mi te, ajde, tegli. Bravo ti. Bravo ti. Ajde na redet. Kristi beše centar. Ajde, se. Ajde, kopa. Luka, vivo. Papče! Daj! Čisto, čisto, stojimo! Bravo! Eto i će! Ej, ej! Tiko! Ej, zvodje, man! Bravo, je! Bravo, ari! Bravo, bravo! Da, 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 dobre. Хубав беше пас. Само да го докосне, някой влизават. Бой. Ей, стига. Браво, Тео, нищо, нищо.
нашия късмет. И двамата виж ги. Браво, Жука. Аут, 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 излезе. Браво. Ай, павка. Айде! Абе, вратат! Обърни се, ритмик. Allez, allez.